китайският автомобилен пазар е много интересен като цяло и той е един вид и прецедент, защото там 80-те години края започва да навлиза Volkswagen. Да. Тоест говорим на края на 80-те години, много-много отдавна. Фактически първите две партньорства с китайската компания FAW First Automotive Works в Чанчун. Там започнаха да произвеждат Audi и с Shanghai Auto, където започнаха да произвеждат Volkswagen до Шанхай. Това доведе, че някъде през 90-те години Volkswagen имаше около 80 и нещо процента пазарен дял в Китай. Mm-hmm. Тоест, те бяха най-големия играч в автомобилната индустрия в Китай. Постепенно навлязаха всички други компании, които направиха производства собствени в Китай. General Motors направиха огромен завод, Honda, Toyota, всичко, в смисъл, освен high-end маркетите, общо взето, всичко живо произвежда там. Mm-hmm. И те държаха основния пазарен дял допреди 5-10 години. Mm-hmm. Тоест, преди десетина години някъде, може малко повече, когато ние започнахме да работим с Great Wall, те започнаха да набират сила. Значи ние като започнахме да говорим с Great Wall, говорим за 2008-2009 година там, през по това време, те предишната година бяха тъмън ударили 100 000 автомобила. Mm-hmm. И в момента мисля, че 4-5 поредни години са някъде към над милион със сигурност, към 1 200 300. Mm-hmm. BYD за последните 2 години 3 се утроиха почти. Те в момента са на над 3 милиона автомобила на година, като са изцяло само електрически и плагин хибриди. Нищо друго не произвеждат. Mm-hmm. Това до какво доведе? Значи те се научиха да правят качествени продукти. Много от нещата са си разработени вече при тях. Тоест тук вече пак същата история като с автобус. Електродвигателя си е тяхно производство. Той си е патентован. Yeah. Те са си го направили. Батериите са китайски. Системата за управление е китайска. Софтуера е китайски. Всичките системи вътре. Аз бих казал, че те в момента също са лидери в автономното задвижване. Тоест това, което нали, много хора си го представят, че е рано, а то не. В Пекин в момента има дестинации, където си оперират автомобили без шофьори. Така. Да. Значи там в момента има, както ви казах, над 100 сигурно компании, които са така наречените стартапи, които се занимават с производство на електрически автомобили, които нали, подеха тоя драйв, нали, сега ще се озеленява, ще се правят електрически автомобили. От тях най-вероятно ще оживеят 10-15. Mm-hmm. Останалите ще фалират. Или ще бъдат просто погълнати. Погълнати от другите компании. Това е принципа. Пазар. Това е принципа. Да. И това поражда зверска конкуренция. Тоест, говорим пак за пазара. И оттам вече идва успех. Конкурентно способността на тези, mm-hmm. които оцеляват и тези, yeah. които почват да произвеждат повече бройки. През 61-а година, както знаете, 12 април, първият космонавт Юрий Гагарин, след като бива успешно изстрелян в орбита, обикаля Земята. Естествено, тогава е и голямо съревнование между САЩ и Съветския съюз. Американците си поставят амбициозната програма първи да стигнат до Луната, да стъпят на Луната. Мисля, че 62-а година Кенеди в едно свое изказване казва, че до края на десетилетието трябва да НАСА и САЩ конкретно да изпратят човек, който да стъпи на Луната. И те наистина успяват. 69-та година Нил Армстронг, както всички знаем, стъпват на Луната. Тогава всъщност е инициирана и малко по-рано програмата Аполо, която продължава до 72-а година. Като последния Аполо 17 и 72-а година, това е последният човек, който е стъпил на Луната. И оттам насетне нямаме човешки крак, който да стъпи на Земята до сега. Минали са вече повече от 50 години. И някак си, като че ли човечеството от 72-а година, не мога да кажа, губи интерес от това хора да вървят по-напред и има научни мисии, всякакви. Има научни мисии за изследване на Слънцето, на планетите, изпращат се спътници, но пилотирани човешки полети, това е 72-а година, която да стъпи на тяло различно от Земята, това е последния път.
Китай имат лунна мисия, която може би е стартирала преди 20 години. Тя е наречена тяхната богиня на Луната, Шенгей. Има една легенда, кратка ще опиша. Тя всъщност е приятелка или жена на един китайски стрелец, която избягва на Луната, след като той научава, че тя е откраднала еликсира на безсмъртието. Цялата им програма се нарича така и всички спътници, които досега са, там са 6 в момента, които се изстрелят, ни предстоят много подобни, се наричат така, с различни числа накрая. Програмата е, почти казах, 20 години откакто е стартирала. Накратко, те имат няколко мисии, които до ден днешен успяват успешно да извършват. Като първата е просто изстрелване на спътник, който обикаля около Луната и прави снимки. Накратко само ще кажа, че Шенгей-1 прави снимки на повърхността на Луната с резолюция от 120 метра. Представете си, това е 120 метра обекти, които могат да бъдат различени. Този спътник се изстрелва, мисля, 2007 година, октомври месец. След това, 2010 година, е Шенгей-2. Този спътник отново обикаля само, орбитира около Луната и прави снимки с резолюция 12 метра. Вижте за колко кратко време се подобряват изключително много технологичните възможности. За 2-3 години, буквално. Следващата по-амбициозна цел на китайската лунна програма беше да все пак да имаме кацане, меко кацане на повърхността, да имат меко кацане на повърхността на Луната. Това се осъществява с Шенгей-3. Каца се, правят се различни геоложки проучвания, дори те твърдят, и то доказано е, че са открили нов тип базалт. Шенгей-4 отново каца, но това, което е интересно за този спътник, е, че каца на обратната страна на Луната. А това нещо е от технологична гледна точка доста трудно. Тъй като представете си спътник, който ние нямаме видимост до него, нали знаете, Луната се движи, се върти около оста си със същата скорост, която се върти около Земята, затова винаги едната страна е обърната, затова се нарича тъмна, ние не я виждаме. Изведнъж каца спътник до там и прави различни изследвания. За да се осъществи такова нещо, трябва да има друг спътник, който да служи като релейна станция, т.е. той да предава съобщенията. Затова преди да се изстреля този спътник, се изстрелва предишен, който стои в орбита и служи като спътник, който предава съобщенията. Естествено, успешно се случва това нещо. И следва нещо, което може би е най-сериозна стъпка до сега. Шенгей-5, те стъпват на Луната, взимат проби и на Земята връщат обратно с модул, който е каснал, около килограм и 371 грама. Точно. Huawei was established in 1987. And 37 years ago, the Mr. Ren, the founder of the Huawei, he established the company by 3,000 euro. That moment, of course, a Chinese yuan is just like equivalent of 3,000 euro. And after 37 years old, now you can see Huawei become, you know, the leading technology of ICT, information and communication technology, and also smart device in the market. I don't know, Huawei is a state company or is private? No, private. It's private company. 100% private company is owned by the employees. Да знаете, че повечето се финансират от борсата. Mm-hmm. Значи Great Wall, примерно, е частна компания. Тя си е частна компания, държавата няма никакво участие в нея. Не съм гледал в последно време балансите, но поне до преди 2-3 години нямаха и дългосрочно кредитиране от банки. Тоест имаха финансиране изцяло от борсата. Те са листвани на борсата и в Хонг-Конг и в Шанхай. Ютонг също са частна компания. Значи те са най-големият автобусен производител в света. By far, нали, смисъл много по-голям от следващия, и са и най-големия електрически автобусен производител в света. И са частна компания. Може би все още има
до някаква степен някаква предпазливост и някакво неразбиране какво е това Китай и какво са това китайските високотехнологични и висококачествени продукти. А в крайна сметка има си съответните причини за това. Знаеме как започваше да се развива китайската икономика и какви продукти се изнасяха в началото. Тоест говорим за 80-те и 90-те години. Тоест това бяха продукти повече така наречените шир потреба. В момента са в много аспекти са на световно ниво и абсолютно спокойно бих могъл да кажа, може би в някои сфери са най-добрите в света. В момента Китай разполага с много видове различни организации, които събрани заедно затварят цикъла от това да се произведе всеки един елемент от изстрелването до поддръжката, до изпълнението на научната мисия или не научна, чисто икономическа мисия на всякакъв тип космическа апаратура. Т.е. те затварят напълно цикъла. Те имат освен телекомуникационни системи, които продават на различни държави. Т.е. една държава иска да си купи спътник, който служи за изследване на повърхността. Плащат на Китай да осигури изработването на такъв спътник. Китай от А до Я прави всичко, което е полезно за този спътник. Изстрелва го и го поддържа, като може би самата обработка вече на данните и самото опериране на самия спътник се дава на правителството, но те до последно имат ангажираност. When we look at Huawei, we think our biggest achievement is the research and development investment. And if you look at the European report, and they published a report I think every year, based on the last year's report that Huawei's research and development is ranking top 5 in the world. They are ranking all the companies in the world, not only European companies, that Huawei ranking is number 5. This is number 1. Number 2, we think the patent. Based on the European Patent Office report, Huawei's patent of 2022 is ranking number 1. Mm. And that one, you know, we treat that one as a kind of big achievement because that patent and technology investment will benefit for all the industry, not only for Huawei. Те искат да сътрудничат. Колкото повече хора участват в нещо, толкова по-добре. Имат амбиция до 2030 година на Китай да бъде построена базисна платформа, където вече да започне едно изграждане на международната лунна станция. До 2040 вече да има хора, които извършват изследвания там и вече най-голямата амбициозна цел е след 2400 да изпратим хора до Марс. Първоначално програмата стартира може би 20 години от назад във времето, като дори още тогава те в дълъг период от време са си изчислили кога, какви неща ще се случат. Примери, конкретни примери сега ще дам. Първите няколко години изстрелване на спътниците, които обикалят и снимат повърхността на Луната. Втори етап е освен снимки за снимане на повърхността на Луната, все пак и кацане, т.е. меко кацане, успешно кацане, което след като този апарат кацане да извършва било то научна дейност или чисто изследователска и така нататък. Да. И третият етап, който до ден днешен беше осъществен, е освен кацане и връщане на проби от повърхността на Луната. Китайската мисия върна около килограм 371 грама, точно даже не около. Това количество материал може свободно да бъде свободно с естествено изисквания за научни, как да кажа, с научна апаратура, която да бъде изследвана. Дори ние, наши научни организации от България, може да кандидатстваме и да вземем част от пробите да ги изследваме тук и после да си ги върнем обратно. Безплатно. В бъдеще предстои изграждането на международна лунна станция, която лунна станция да е първата така наречена стъпка за изпращане човек до Марс. Ето видите ли, това е философското на китайската програма. Тоест, те не бързат, те искат стъпка по стъпка да направят
нещата, които са както трябва. Китайци искат да кажат, ние, човечеството, стъпиме първи. Тоест няма го това съревнование. Нали, хубаво е да е споделено. And the reason of why Huawei developed so fast in the past 37 years, as what I understand, there are two important reasons. The first reason is Huawei has a strategy of the research and development investment. That investment is no matter how much is the revenue every year, we insist to put at least 10% of the revenue into the research and development every year. And in 2022, it's even more than 25%. So it's a huge of investment. That investment of the research and development ensure the leadership of the technology, ensure the leadership of the innovation. This is the first, what I understand, the top one reason. The second reason is about the culture. The Huawei's culture never changed since beginning until now. It's customer-centric. That customer-centric is not only about speaking, it's about actions. Yeah. And let me give you an example that in 2011, you know, in Japan, that there is a very big disaster. Yeah, Fukushima, yeah? Yes, that a very big accident, a very big issue more than 10 years ago. And when that issue happened, and you know, everybody is running out from the earthquake, only Huawei is going inside with our customer together to try to restore the network. And of course, not only Japan, even last year, I think you know that in Turkey, there is also an earthquake. It's the same, you know, Huawei, same team that we go inside of the earthquake, try to help our customer to restore the network. Yeah, this is the cut off one of the key reasons why Huawei was developed, why Huawei was trusted by the customer centric. Actually, Huawei published a report is called Intelligence World 2030. And based on that report, we see that in the short future, after 5-6 years, we are going to enter the intelligence world. Intelligence world, we are seeing that the society should be, you know, benefit from technology. By the technology, our life should be easier, comfortable, and much more beautiful. And take an example that for the healthcare, and I remember based on the WHO, you know, the World Health Organization, based on the report that the average expectancy of people's age is from 2020 to 20, from 2000 to 2020, after 20 years, it's increased from 66 to 33 years old. So we have longer life of our, you know, life. We have longer age. And how we ensure the people can enjoy the quality of the life, especially for the older people, instead of treatment, how can we do some, you know, proactively provision? I think this is the direction, you know, the technology can help the life, you know, quality of the life. Yeah, this is just one of the example. Това, което искам и се да поговоря е за и да направя паралел с това, вече света може би не може без него, GPS системата. Знаете, всеки един от нас, дори и аз преди да дойда тук, използва GPS, за да мога да се ориентирам. Това е изключително полезно и някакси вече хората стана все едно, не могат без него, нали? Няма как. Аз когато замина за Китай, естествено там си има тяхна система. Тяхната система се нарича Baidu и в момента, към настоящия момент, има 36 пътника, които подсигуряват тази система. Само за пак кратко сравнение, за да може да бъде уточнен точно мястото на нашия приемник, къде се намираме в момента, е необходимо нашия приемник да бъде свързан с поне 4 спътника, за да е точно мястото. Те имат 36. Тези спътници обикалят около цялата планета и имат покритие на цялата планета. В момента точността, с която Baidu и GPS, те са почти близки.
Отново ще кажа пък за сравнение, преди 10 години точността на Байду е била около порядъка на точност 10 метра. Тоест, дали съм тук или 10 метра в радиус от моята точка, от моя приемник, моя телефон, там е била точността. За 10 години достига до съвременната точност, тази, която имаме сега, до половин метър, до 1 метър от порядъка на това. Тоест, тя абсолютно е сравнена с GPS системата. Накратко само ще кажа, GPS система, системата е разработена от военните и тя се предоставя за глобално ползване и виждате колко улеснява нашия живот. Към момента тези 36 пътника напълно подсигуряват Китай като независима от GPS. Всъщност тази GPS система е повече от 10 години. Разработвана вече доста, тя от повече от 20 години даже. Но просто давам за сравнение, че последните 10 години качеството и точността значително нараства. Там има един проблем, който е свързан с това самите спътници да бъдат синхронизирани. Тоест ядрените часовници, които са в спътниците, трябва да бъдат тази технология. Всъщност тя е нещо, което е най-трудно за постижение. Така че самите спътници да бъдат синхронизирани и това е голямото предизвикателство. Но те успяха, да. При нас high-end бранда, т.е. да кажем това, което е като Lexus-а на Toyota, в случая с Great OEV, който сега го пускаме на пазара, там се предлагат така наречените plug-in хибриди. Така наречените plug-in хибриди вече дават доста добра визия как ще се случат хибридите в бъдеще. Т.е. да кажем, V минава над 100 км само на електрика. А той ти позволява да се... Не, значи говорим за кола, която има 2.0 турбодвигател. Да. И има и два електродвигателя. Т.е. може да караш 4x4 само на електрика. Може да караш 4x4 на двигател и електрика. Може да караш само с двигател. Може да се зарежда от двигателя. Може да се зареждаш и в ток. Най-доброто от всички светове, да го кажем така. Колата може да кара до 160 км в час. Говориме като скорост. Развива само на електрика. Така че горе-долу покрива всичките ти нужди, а тук в София аз не мисля, че някой минава над 100 км на ден. Нали? И може да се прибереш след това вкъщи. Да, за такситата е ясно. Нали? Говорим за хора, които си ги ползват. Нали? Да. И след това може да се прибереш както с автобуса вкъщи, да се включиш в контакта даже, тя за една вечер ще се зареди колата. Но само за богати хора ли? В смисъл китайското само за богати ли ще бъде, защото все пак говориме, нали, трябваше да бъде народна кола. Volkswagen трябваше да бъде това, което правят китайците. Да не се окажат във високия сегмент и да... Не, по-скоро не. Просто те нещата в целия бизнес се изместиха и в момента, нали, какво значи ефтина кола. Нали, виждате с корейците какво се случи. Значи те са... Нали, просто в такъв сегмент в момента, нали, колите са по 50, 60, 70 хиляди евро. Нали, ако говорим за сулове, нали, да. Говорим за сулове, да. Нали, знаете откъде започнаха. Просто той пазара се промени. Mm-hmm. Сега, ако говорим за електрически автомобили, те просто са скъпи навсякъде. Това е истината. По-скъпи са от конвенционалните. Сега, Китай, разбира се, е конкурентно способен, просто поради факта, че там има създадена цялата тази верига от доставки и примерно за миналата година там има реализирани на пазара почти 9 милиона електрически и плъгин хибриди. Това по-скоро е бъдещето. С електриката, да, за града също става, т.е. нали, колите в момента минават 200, 300, 400 км в час, нали, но за дълъг път, особено в нашите условия, е проблем. Ние бяхме първите всъщност, които вкарахме електрически автобуси в София, т.е. първият търг, който беше обявен за 20 батерийни автобуса преди няколко години. Ние междувременно вече имаме електрически автобуси, които се движат и в Бургас, има и електрически автобуси, които се движат и в Плевен, а за да го сложим в китайска перспектива, така да се каже, значи там цели огромни градове, като Шанхай, като Гуанчжоу, като Шенчжен, където се движат
производство от няколко хиляди, в случая с Гуанчжоу 10, над 10 хиляди автобуса градски. Там преди още в годината на COVID, ако не се лъжа, целият градски транспорт премина на електрик. Тоест всички тези 10 хиляди автобуса, автобуса в един град. Би трябвало наистина да свали мръсотията в града. Да, много сериозно, но освен това, това, което ние видяхме от оперирането на автобусите тук. Първо, автобуса за автобусния транспорт, градски автобус специално, е изключително подходящ да бъде електрифициран. Защото там е ясен пробег. Да. Тоест ти предварително знаеш. Всяка една линия, тя има такъв пробег на ден. Затова ще питам колко издържа един електрически автобус, колко му значи, пробега. Разбира се, зависи от батерията, но в момента това, което предлагаме и ние и се предлага на пазара, няма никакъв проблем да минават 400 и нещо километра до 500 даже километра могат да достигнат при ползване на климатици и така нататък. Тоест ти ги зареждаш вечерта. Когато балансираш и мрежата... Какво цял ден те въртат 400 км? Значи тук най-дългата линия е някъде към, в София, нали, когато е голям град, най-големия град. Най-дългата линия е някъде около, мисля, че 330 км, нещо подобно. Така че няма никакъв проблем да покрива двете смени, които оперира градския транспорт. И пак казвам, тъй като това не е автомобил личен, нали, където днес сме решили да ходим на Боровец, утре ще ходим в Гърция. Значи има ясен трафик. Значи той си има, даже всяка линия е ясна, не само нали, средно общо, ами всяка линия е ясна. Така че много е подходящ, много добре става оперирането, т.е. отиваш сутринта, влизаш в автобуса и започваш да го караш. Няма загряване, шофьорите са доволни, защото да кажем така, парното започва да духа топло веднага, тъй като няма загряване на двигатели. Те са изцяло електрически, т.е. има такива варианти, които имат дизелови генератори за парно, тези автобуси не са такива, изцяло работят на батерии. При електрическите автобуси задачата е много ясна и за това всъщност и в Китай започнаха да ги подменят. Сега Китай започна да работи в тази сфера от преди повече от 10 години. И тя включва целия supply chain, т.е. цялата верига на доставки. Съответно, създадаха се компании, които произвеждат батерии. Те се заеха със сериозна развойна дейност. Китайците имаха план много по-рано от други. Това е много учудващото, защото Европа всъщност винаги е била, може би, пионера в цялата тази политика, която е за опазване на околната среда, зелената политика, за преминаване на тези превозни средства, всякакви към други, т.е. всичките ограничения, които въвеждаме, нали, евро 3, 4, 5, 6, с всякакви букви там отзад, нали, всякакви изисквания да не влизат вече такива автомобили в градовете. И интересното е, че така и не можа да не успя Европа да поощри, да се създаде наистина сериозна индустрия, което за мен е направо чудващо. Къде е България? Този въпрос. Ами все още България, и се надявам това да става все по-сериозно, извършва космически изследвания в различни аспекти. Вие знаете, че когато България до 1989 година имахме държавна политика, с която беше финансирана, сега чисто целите, дали политически, дали не, но всъщност това са успехи за страната и никой не може да ги отрече. Имаме двама космонавта, Георги Иванов и Александър Александров. Имаме спътници, които България изстреля, България 1300, който беше посветен на 1300 години от България, през 1981. Друг тип спътници и така нататък, и така нататък, не влизам в конкретика. Тоест чисти научни успехи. Знаете, производството на космическа храна, с това много се гордеем. Така, към днешна дата. Нашия институт, Институт по космически изследвания, в момента група, ръководена от професор Семкова и професор Дачев, разработват така наречените дозиметрични уреди, люлин. Уреди, които мерят
дозата радиационна, която може да бъде погълната или приета от човек, космонавт, астронавт, тайконавт, който се движи в пространство, което не е защитено от магнитно поле. И към този момент, дори наскоро, имаме люлин, един уред, който се нарича люлин МО, който обикаля около Марс. И той мери радиацията, която има в междупланетното пространство. Този тип изследване е изключително важно, ако искаме да изпращаме хора в космоса. Защото те показват дали един астронавт ще погълне толкова количество, което е вредно за него или не. Има различни разработки, различни достижения. Ние се гордеем с това и то е нещо, което до ден днешен носи слава и въобще е много търсен, искам да ви кажа. То е просто първо да, така е направен, че работата му не изисква голяма консумация на енергия. Това е много важно в космически изследвания. Ето сега, например, точно за същия люлин МО, който беше на борда, който е на борда на ExoMars, той мери радиацията от повърхността на Земята до орбита на Марс. Тоест през целия този път той мери радиацията, погълната доза, вредната радиация, която би била погълната от човек, който лети по този път. Actually, first of all, I think you may know that if you travel, you know, the different countries, as you can see that Bulgaria has one of the best network experience among all of the European countries. We have great infrastructure for the ICT. Mm-hmm. And secondly, if you look at the European report, that there is a report called the DESI report, Digital Economic Society Index. If you look at the report, actually inside of the report, for example, the ICT female in Bulgaria is quite higher than the EU average. Mm. And also the ICT graduates, student, the percentage higher than the EU average. This is a very good, you know, part or good points of the Bulgaria. Of course, we have the gap of the basic digital skills. Mm-hmm. The digital skills is lower than the EU average. So when we address this issue as a technology company of Huawei, we are trying to, you know, train as much as of digital skills student in Bulgaria as well. This is one of our social program which we are running now. Huawei start from China, but for sure we are an international company. As we know, as you may know that currently we have 2,000 employees, 200,000 employees in the world, and more than 50 they are working in research and development. But our product and service served more than 3 billion people in the world. So our business is across more than 170 countries. So we are an international company, and we are, you know, doing the international investment, and also we are trying to be involved in the local society. Yeah, Bulgaria is part of the European. Yeah, yeah. I think for the digitalization, I also agree is the very important topic for Europe and also for Bulgaria, and also of course is also very important for China. For Huawei, actually, we first of all for ourselves, and so for all of our products, for all of our partners, suppliers, we try to have a commitment of the, you know, the green, you know, strategy. At the same time, that by end of last year, we also launched some new product. For example, the EV car with our local suppliers together, and also support charging, you know, charging station. That why, by the solution, by the product, and the green cars, we think, you know, the ecosystem will be, you know, much better and better, and the green transition will be possible. Bulgaria, although we look at the territory is small compared with other countries, but Bulgaria is a very important country. What I mean that, for example, for Huawei, Bulgaria is the first country that opened the market for Huawei more than 20 years ago.
Mm-hmm. That is very important for Huawei as well. And currently, we organize two programs. The first program, what we do is for the young talent. Under the young talent, for the student, we have one is for the Seeds for the Future. It's a technical training for the big data, for the AI, for the cloud, cybersecurity training. And after they treat, they will get the certificate, you know, from Huawei HQ. And second program is a scholarship. This is, you know, run by the local Huawei office. In the past 3 years, we already award 180 students for the scholarship at only for Bulgaria. And also, apart from those two programs for the young talent, by end of last year, we also start a new program, is Women in Tech. Because we have a very good, you know, female leadership in Bulgaria for different aspect. We have different, you know, from different industry. We set up a digital classroom in the University of Telecommunication and Post. And we signed an MOU with the Ministry of Labor and Social Policy. By a triple MOU, we have equipped a digital classroom to train the unemployed ladies to get them, you know, to be trained for the digital skills as much as we can. And the programs is running every weekend from Saturday to Sunday. Като им се радваме толкова, ние с тях допирни точки, освен на твоята дейност, а и някаква мечта имаш ли да произвеждаме тук такова нещо или по някакви компоненти? Значи ние може да имаме много възможности за партньорство. Въпрос е наистина да има сериозна политика и подход, включително и на държавно ниво, и да го искаме наистина това нещо. Сега аз не искам много да навлизам, нали, в такива политически теми, защото по-скоро съм следва в бизнеса, но точно от бизнес гледна точка в момента има много какво да научиме, има много какво да вземеме, има много сфери, в които може да си партнираме, което просто ще е глупаво да го загубим. Сега, когато има един добър китайски продукт, защо да не се използва? И пак казвам, примерно при автобусите, те са изключително номер едно във всички случаи при електрическите автобуси. Тоест, тук не говориме ценово отношение. Тук говориме като технология. И бъдеще. Кой е взел пазара? Защото то е важно кой ще вземе първ пазар. Ами, сега в Китай ясно те, че си продават, но включително и в Европа, ако видите кои са в автобусите електрическите, кои са горе-долу на първите места, във всички случаи сред първите там 5-6 компании, половината са китайски. We have a dream, also myself have a dream. And we have a concept called Tech for All, Tech for Good. For everybody, especially for the disadvantaged and for the people who is unemployed, you know, we hope everybody have the equal opportunity to enjoy the benefits of digital world. This is, you know, Tech for All. And Tech for Good, which means all the technology should be used for good. Mm-hmm. For example, for the AI, we are talking about AI is a very popular word in Bulgaria as well. Yeah. Actually, very latest information of Huawei AI system that last year, the European Weather Forecast Agency, that when they see the Huawei published one of the report of AI on Nature magazine. Nature is a very powerful magazine in the industry. And we published one of the article about AI for weather forecast. Yeah. When they see this one, they are very much interested. So they take the Huawei AI system for their weather forecast. By that AI system, that the weather forecast can have more than 10,000 times accurate than before. Mm-hmm. So which means our weather forecast not only longer period and also more accurate than before. This one will save our people's life.
And this one is already used in the European Weather Forecast Center. В момента не може да избягаме от факта, че електрификацията върви с пълна сила. Пак казвам, това не е бъдещето. Значи в Китай в момента има над 20 милиона такива автомобила, които се движат по пътищата. Mm-hmm. И си им работи инфраструктурата, и издържа и мрежата, и така нататък. Някакъв хибрид електрически е бъдещето, но който пак ще има възможността и ще изисква да се зарежда на някаква станция. Другото е, че ако е водороден хибрид, примерно, той ще може да се зарежда на една бензоколонка, т.е. водородна колонка за 15 минутки, 20. Това вече е съвършено друго нещо. In future, if you are going home, you have a smart home that will help you to provide the most convenient and most comfortable zoo for you at home. When you go outside, when you drive the car, the automatic car will help you to drive the car. And when you go to the restaurant, your food is ready. It's the food which you like and which you always, you know, order. Of course, not only you like, and also based on your healthy, you know, features, your healthy situation, mm-hmm. as they give you some recommendation of the food. Oh. Yeah. Which is kind of, you know, the technology making our life easier and comfortable. Yeah, this is the future of our life.